точно гледаш от тия познава най-добре. И тя за тези 2 месеца стана живота ми, тя някаква приятелка. Краси, чудесен, чувство за хумор, размива всички в час. И като го няма не е същото. Маша, скромна, но интелигентна, още от миналата година. Марто. Марто там горе, висок и чудесен приятел. Ерик, чаровен и много потаен. Нищо не казва. Ами за другия Марто, и той е много интелигентен, но има разлика от каквито са момчетата. В смисъл, той може би е мечта за някаква момичета. А за Мариана. Ами, харесвам косата ти, защото че до някъде и скромността ти, но мисля, че трябва да се отпуснеш. Страхотно. Браво, Макдоналдс. Език свещен на моите деди, език на мъки за тонове вековни, език на тая дето ме роди, за радост не, за ядове отровни. Език прекрасен, който не руга и който пощади от хули гадки. Слушал ли се някой досега в мелодията на твоите звуци сладки? Разбра ли някой колко хубост, мощ се крие в речта ти гъвкава, звънлива от труйни тонове, какъв разкош, какъв размах и изразителност жива. Си можал да въплътиш в теб създанията на творческата мисъл и не за песен, геният и слеп, за груб братвеж, ти само бил орисъл. Той слушам се от как съм на света, сето е ругателство ужасно модно, сето е отзив, ниска клевета, що след тя всичко мило нам и родно. Аз ще взема черния ти срам. И той ще стане моето вдъхновение. И в свето и звуковете ще те предам на бъдещето бодро поколение. Магаре, кой каквото ще да казва, а умна съм в глава. Май ушите ми са дълги, но това не е беда. Аз ще те обриша от кълта и в твоя чисти бляск ще те покажа. И с удара на твоята красота аз хубавиците твои ще накажа. Ако можех да разкажа живота, щях да го направя само с една дума. Ако можех да обясня любовта, щях да я поместя в едно слово. Ако можех да спася света, щях да го извися в размаха на 2 крила. Не мога, но се опитвам. Изпращам своята молитва за мир при моето начало. В България. И нека оттам тя да тръгне по света. В името на доброто.